Едно, две, пробвам. Здравейте на всички! Радвам се, че съм за първи път на сцената на WebCamp Пловдив и ще ви представя едно много интересно нещо, което, за съжаление, в България се говори твърде малко за него и трябва да му се обръща повече внимание. Не знам, някой от вас чувал ли за Web достъпност и Accessibility достъпност? Да. Браво! И да почнем по същество. Accessibility, що е то? Има няколко вида Accessibility-та. Web Accessibility, Mobile Accessibility и Desktop Accessibility съответно. Аз ще наблегна на темата за Web Accessibility, по-конкретно за Accessibility WordPress. Ето на мен, чуден. Имам си и Twitter даже. Ще започна с какво е WCAG стандарта, който се извинявайте, който се превежда World Content Accessibility Guide 2.0. В момента се разработва World Content Accessibility Guide 2.1. Но за момента конкретният стандарт е 2.0. Този стандарт е създаден от W3SG консорциума, който казва, че всяка веб страница и веб контент трябва да бъде достъпно за хора с нарушено зрение и всякакъв друг вид увреждания. Тук са принципите, тук са нивото на достъпност, нали, на приоритетност, като те са едно пътя, две пътя и три пътя, като три пътя е най-високото ниво на достъпност, което ниво се спазва от канадските и американските уебсайтове, защото ги задължават. Препоръчително е да се спазва минимум ниво две пътя на уебсайт, за да бъде достъпен за работа с така наречените екранничици или скринридери. Тук съм описал малко нивото на съдържание, което трябва да бъде разбираемо, нали, юзабилити, достъпно и също така трябва да бъде лесно, да се намира лесно, нали, с има екранен четец или използвате лупа, в смисъл магнифайер, ако сте слабо зрящи. Тук съм споделил какво е екранен четец. Няколко вида екранни четци има. Те са JAWS for Windows, който е разработка на Freedom Scientific и е платена версия. Както и аз лично ползвам безплатната версия NVDA Not Visual Desktop Access, който е безплатен екранен четец и се разпространява съвсем на свободно ниво. Може да се ползват абсолютно всеки, който специално разработва сайтове, достъпни или правим други приложения. Инсталира се четец, инсталира се гласа и той тръгва да говори без да дава нито една стотинка за това нещо. За мобилните екранни четци, да споделяте, са VoiceOver за Apple, както и VoiceOver за Mac. И TalkBack и Voice Assistant за Android съответно. Има и Oracle за Linux, която, за съжаление, не се поддържа толкова добре, нали, защото я прави само един разработчик. Но препоръчвам, ако се занимавате с Accessibility Site Building или QA Accessibility Testing, да ползвате NVDA. Тя е напълно безплатна, работи с Glassio Engine eSpeak, който е безплатен, малко говори неразбираемо, но без пари толкова. Сега ще направя едно кратко демо. Ако някой
се чуди как хората с нарушено зрение работят на компютъра. Също време, ако имате въпроси, може да питате. Сега в момента. Лицензът за подаване на ред на хората с нарушено зрение от Българската асоциация за компютърна лингвистика. Стартираме екранния четец. Използвам в момента гласа Гергана, който е български глас. За сега е най-добрият глас, правен някога за българския пазар. Съответно, идваме на десктопа. Отваряме си Google Chrome. И то съответно фокусира къде отиваш по екрана, само че с глас. Предимството на NVDA, едно от хубавите му предимства, е, че за хора с слабо или много нарушено зрение, като хол върнеш с мишката, не знам дали тук се вижда добре отзад слайда, и като идеш с мишката на определен век, той ти фокусира къде се намира и ти чете самата мишка, където е фокусирана. В случая отваряме. Но аз имаме ли интернет? Нещо по-ло. Секунда, нямаме интернет. Долу има свободна мрежа, камерна. Съответно ще покажа как... Как един незрящ човек си браузва в Windows и си работи като всеки незрящ потребител. Ето, че тези лайфчета. Ето, че тези минуста. Съответно отваряме с този наш добър сайт wordpress.org, ако не го е виждал някой, може да го види. И започваме да се браузваме в самия сайт. И то почва да чете отзад HTML и CSS. Казват ли на минуто, че имаш 10 айтема, ако случайно не знаеш да се знаеш. LinkTeams, казват ми с отборите. Плагините. Мобайл, нали, за моят скор, че е мобайл. Support. Тази, например, Link Documentation. В момента работа абсолютно само с клавиатурата, въобще е Link Documentation. Единственият минус на това нещо, че като работи с екранен четец, като заради това си е в уеб, или като заради нова страница, връща отново в хеда и трябва да почнеш да го прелистваш на ново самия сайт. Link
Underlist links key to content. One one my credit level at not. We may not have more ideas resources to calculate the cost of the WordPress. Search one by search form. Тук ти казва, че имаш search форма. Може да си напишеш нещо да си търсиш. Edit search forms. Ето. Button search forms. Edit search forms. И пишем по-добро. И то ти видят резултатите на всичките плагини, които са наличени. И тук казва, че имаш две айтъмчета в листа, може да ги прелистиш. Тук му ти дава, че може да ползва Clear Search. Това е срочи ми дава да се хвилят и резулт. Тук обаче намираме, че това нещо не е описано като хората. Защото чуйте... После зато така работи екранният четец, нали? Между другото, Google са направи много интересно нещо и готино, което като се логнеш в Google с екранен четец и отгоре ти излиза един такъв дроп поп-ап прозорец, който казва, вие използвате екранен четец, може ли Google да се възползва от него и да се закачи към браузъра ви, което улеснява супер много работата. Visual Studio Code по същия начин. А може ли да се, променя скоростта, с която чете? Може да, но аз нарочно съм я направил така, за да бъде разбираем. Okay. Иначе мога да я направя на 100%, но само аз ще разбира. А то става по-бавно? Ми не, става по-бързо. Okay. Да. Промоят мога да го демонстрирам. Казвам, което говорят различно подсети. NVIDIA поддържа така наречения ховър с мишката върху самия item. Като посоча Dropbox, ми чете Dropbox. Да. Като посоча Google Drive, ми чете Google Drive. Което за такива хора като мен е много удобно. Само хем си работя с очите, хем си слуша. А можеш ли да използваш гласово командване или трябва да го подразва? Ми на Google гласово. В смисъл, то Кортанът още не е направена като хора. На Сирито работи, но Сирито си е за Америка. И ако и диктуваш на български език, нищо не му мава. Сега ще покажем как се... И кутя на Settings. Position.
Ето. И не ще си чета една по-бързо. Ми е така работим ние на компютър, така се билдваме Word, и Word представите вътре, така се работи абсолютно всичко. Ще си мели, пишеш документи. Ако има някакви въпроси... Какви са най-големите трудности, които изпитват хората с нарушено зрение? Ами най-големите трудности са най-големите трудности, които изпитват, ако няма описани бутони и дроп-даун менюта и описани снимки и изображения. Защото ти реално като твориш с уебсайта и то като не са описани нещата с алтернативни пропъртита, самият крайен четец не чете коректно. Или снимки, примерно. Или снимки, примерно. Да. Примерно имаш един сайт, който потествах миналия месец, той е имущо направен за хора с увреждания по европрограми и ДРБ-а. Бяхме му на презентация, хората казват, да, сайта е много як, много е готин, с три клика мога да се регистрираш. И викам, добре, но той не е направен за хора, аз викам, примерно, не мога да се регистрирам с три клика. Какво се случва? Отварям го, аз пускам им идея да го тествам. И там имаше нали, такива дроп-даунита, Благоевград, София, като в JobsBG е нещо подобно. И екранът чете се ми казва, ау, нито знаеш на кой град си, нито знаеш на кой това си. И другата трудност, която се сещам, че е често срещана, това е рекерчето. А, да. А това има ли как да се заобиколи? Криптот, може би. Ами не, имаше за Firefox имаше един плагин WebVision се казва, който е на доброволен начала. Пращаш си картинката, друг човек посреща ти я прочита и ти я връща на имейл, нали, какво пише и ти си въвеждаш. А нещо генерално, което би могло да се промени в веб дизайна, което да помага? Еми нещо генерално просто да се спазват пропъртитата, които в смисъл това ще напише 5 реда повече алтернативни текстове и да си опише бутоните, няма смисъл. А ти спомена по-рано, че това в щатите в Канада е задължително. Да. В Европа и в България имаме ли такива? Ами 2010 или 2011 година излезна една европейска конвенция за достъпност и веб-достъпност на веб-съдържанието, обаче в Германия е задължителна, в България е препоръчителна. А за iOS-устройствата нужно ли има JobExchange да използваме тези? Не, просто пускаш VoiceOver и си тръгва. Само че там като ти види български глас, ти чете с руски. Това е идентично е и за MacOS, и за iOS. Понеже за момента Apple не поддържа български гласове. И то понеже има аутодетектор English, като си четеш английски сайтове, си чуден си твой словар си чете. Ама като четеш български, трябва малко да се мъчите да прочете. Много често при WFTOA се споменава за контрастите и за смисъл текст. Контраста, че нещо, което наистина помага ли е, ако се спазва? Ами да, контраста наистина помага. Има три основни контраста, нали, които се използват. Това са черен фон с бели букви, черен фон с жълти букви и черен фон с зелени букви. Наистина помага за хората, които с друг вид зрително увреждане, примерно не разпознават цветове или имат как беше това фото, не знам си какво там беше. Някакво... Частично нарушение. Да. И наистина помага, нали. Даже за WordPress има един accessibility плагин, който ползвам, който можеш да си сложиш отгоре една човка на сайта и да си настроиш с какви цветове да се променя самия сайт.
ти да си нагласиш цветовете. Но те въобще взето са стандартните, нали, които се използват навсякъде. Трите цвята, които ви казах, се използват най-често. Ами, в смисъл аз казвам тези основни неща, които има едно, което трябва да се спазва, ако отгоре имаш един бутон, който се осветява. И ако не му сложиш A-Focus Property-то, скринридера не го чете. Ако го селектнеш с стрелките, нали. Ами, Accessibility в Gutenberg в момента е... Съжалявам тук, ако има феномен в Gutenberg, моите съболезнования. Но е тотал щета. В смисъл, като слез на Gutenberg, тук се събили, чето имаше 50 000 тикета. Тази американката, дето отговаря за Accessibility, си подаде оставката. Джо Долса нещо се опитва да прави, но в смисъл, той контрибютва, фиксва човека, но не мога да смогне. А пък самият проблем на Gutenberg идва от там, че той нарушава всички принципи на WordPress. В един момент си го слагат базиран на React, блок в редактор. За хората, които се виждат нормално, нали, с нормално зрение, не е проблем. Drag and drop, изглобяваш си page builder. Но това е, че няма как да се... Още няма как да се измислят шорткът бутони в Web, за да се глобяват блоковите елементи с шорткът. Отворихме чудесна дискусия, но времето ни е ограничено. Затова още един въпрос и е време да приключваме. Добре? Добре. Аз искам да попитам, не съм девелопер и въобще тази част не ми е, защото примерно за сайт с медицински изделия. Мога ли това нещо по някакъв начин да го направим? Да? Приложение или нали, плъгин, нещо, което да инсталирам, но без да имам техническите познания, различни от инстал и да го има на сайта. Ами да. То по принцип WordPress платформата, тя си има вътре в някакъв ден Accessibility. В смисъл, ти като се инсталираш WordPress-а, то си има в него, като Accessibility се върви ръка за ръка с него. Просто си правиш сайта, обаче като избереш тема, нали, ако зависи дали е къстъм или готова, в филтрите избираш да бъде, има едно филтър достъпност. И цъкаш да ти намери достъпни теми и то би трябвало да ти изкара на филтъра достъпни теми, които се водят Accessibility ready по стандарта. А и като напишете в търсачката Accessibility plugin, излизат 2-3 плагина. То не е нужно да кодите и да хората са се погрижили.